Боре дошли в следващия епизод. Днеска играем. Сега трябва от начало да почвам. Трябва да гледам телефона постоянно, за да мога да правя клип. Защото се стъмнява екрана. Yes. Така. Взимам този меч и го поставям ей тук. Така, обяснявам. Ви може да си почитете, само че когато си намерите. И се бия. Банк. Това съм аз, със зеления живот. И сега ще го видите. Ето. Ето е мой на този една скелета. Искам тук. И тук ги свържвам. Обяснявам ви го малко да... Да не четете толкова с него. Искам микс. И слагам където искам. И сме готови за другото ниво. И така. Нали разбрахте? Оп. Блокирах същата. Бам! Така, спечелих. Така, взимам това и да му сложа малко червено, за да мога да го апгрейдна. Пак микс натискам, чакам и вече апгрейд. Микс. И тогава ще слагам нещата. Слагам се от тук, така. Слагам го тук, натискам микс. И го слагам тук в клещата. И да, трето ниво. Това число 3 показва кой левел, кой е ниво. Обратно е защото така и да правя телефона. Както виждате, число е там, е от другата страна. Както виждате, къде е фен, е от другата страна. И да. Взимам работите, после взимам щити или меч, слагам си меча и слагам огъня и ще стане, знаете, огънен меч! И сега зарежам. Ей! И да. Сега съм в следващата битка. О, има леден череп. Това е леден скелет. Хайя! Аз казах хайя, защото и той казах хайя.
Ouch. Bam. Bank. Ouch. Aya. Отле ще изгледам клипа да видя дали ще се вижда хубаво. Няма да го правя както ти ми казваш. Не. Идваш тук. Ти идваш тук. Иди ще се го пазя. Искате ли да ви кажа защо? Ще ви кажа. Защото когато получа ябълка, само че хапана и изгнила, и давам този зелен еликсир, става нормална ябълка. И слагам ябълката и я прибавям с лед и става на сладолед. Лед, сладолед. И да. И като се сложа този пръстен, ти здравчи в мен. Сега имам 62 живот, 16 защита, 6 такова. А нещо си 25 damage. А тук има 25 живот. И като го сложим тук в мен, става повече, колкото се добавя. Сега като сложа еликсира тук, микс. И да, слагам го. Тук ще от 62 плюс 25 става 997. Това ми дава и 24 детелинки и става в 30. Защото имам 6 и плюс 24 30. И да. Зеленото и живота, синото и защитата, жълтото и детелинките, червеното и деймича. 25. Бум! Много лесно. А, той ми маха 4, аз му махам 54. 24. Да. И като сложим на меча лед, няма да стане леден меч, а ще стане нормален отново. Хайде направя леден щит, защото когато се бия с огнен, да имам поне нещо леден. Така е малко начупен, но е по-хубав. Така. Това не ми трябва, хвърлям те в коша. Теб те слагам тук. А теб те слагам тук. Тук. И какво да ме направили в книгата? Само меча и щита. От важните работи. Като свързвам. И се получава нещо ново. Сега. Когато направя сладоледа, сигурно пак ще ми излезе. Панк! Оху! От един удар остана на две живота. 54, аз му махнах. 52. Значи на 9.30. Оху! 67 живота, 109. Ти умра пак с 3 удара. Панк! А тези гледаните умират с лукота. Панк! Ей! Печеля сега. Така. Интересни работи. Сега ще го направя по-леден. Щитът. Микс. Теб те слагам тук. И теб. Тук. Сима се щита. Ти се апгрейдваш и ще стане тук повече от 45, 50 максимум. И сега като апгрейдвам това, 24 плюс 20, ще видите, че няма да стане 42, а стана 32.
Не знам защо, сигурно, защото го взех една малка дупчица и се разлива, не знам. Не виждате. Виждате, че е на кръч. Панк. После ще го ще го гледам клипът и ще видя дали е хубав го направя. Ай, го казвам за втори път. Да. Нищо, че всичко е наобратно. Чувствата ги разбирате. Ако искате, се обърнете главата, за да видите, че е съвсем това. Или като го гледам, в клип изглежда по-правилно. Панк. Спечели. И да знаете, картината е наобратно. Левелъп. И като я изтеглите, после на края на клипа, колко минути е хубаво, 11. И на края на клипа ще ви покажа как се казва играта. Ще ви кажа де. Микс сега. Може да я намерите само в Cartoon Network сайта. Ако нямате такъв, напишете Cartoon Network. И после ще ви обясня как я намерих. И пак вазите. Так, микс. Валяйте. Слагам да тук. Слагам и те тук. Слагам те. Е, що няма 3-4 да мога да слагам? Или около 80 000 милиона. Около 32 плюс 7 вече. 32 плюс 7 е равно 41. А не. А, скрещил съм с едно десетица. Така. И май грешно излиза. Панк! А те с нормалните огнен, не огнен, един и същи деймидж правя. Панк! Пунк! Добре, разбирате, да няма как да изгрешите, като гледате. Ако ви е много светъл екранът, си намалете светлината, ако можете. 219, а там 126 живот. Огненият. Ай-я! 10 живот. Да ме уби. Сега гледайте как умирам. О, панк, панк. И да. А за зоня рак. И сега идвам. Мисля да е край вече на този епизод. Направи една голяма пауза. Ей, сега ще ви покажа как се казва. Крат. Чакайте. Така, дом. Ето. Ще ви оставя да се напишете, да намерите някакъв лист. Ще ви оставя, както сега 13.57 секунди. Ще ви оставя докато стане 30 секунди. Искам да ви кажа също едно нещо. Това означава, когато го натиснете, да продължите откъдето искате. А горното означава да започнете от начало. Тоест ще виж, ей сега натискам тук. Ако натисна ОК, започвам от начало, ако натисна Х, значи не искам. Ясно. Горното ви показва Х и ОК.
E, Raiden. Oh! É! Tchau!